Здравейте, аз съм Павел Левтеров, намираме се на Калояново и днес сме ви приготвили нещо много специално, а именно започваме нова рубрика съвместно с Шон Дисгарач и благодарение на Overdrive Racing Team зад нас има едно страхотно състезателно бижу, Cayman GT4 Club Sport. Като сухи технически параметри мога да ви кажа, че е с 3,8 атмосферен двигател, 425 конски сили. Скоростната кутия, всички знаете за известната скоростна кутия на Porsche PDK, която се монтира и в средните коли. Състезателен ABS, състезателен Traction Control, AirJack система за повдигане на автомобила, за да може механиците по време на състезание да сменят максимално бързо гумите, тъй като вие знаете, че по време на състезание гоним възможно най-малко време в бокса. Сега ви предлагам да направим една обиколка вътре в кокпита, за да може да ви запозная повече с функциите на автомобила. Добре дошли в моя офис. Намираме се в кокпита на Cayman GT4. Както всички GT4 автомобили, съответно производителите са се постарали максимално да запазят оригиналния вид на средните автомобили с, разбира се, леки модификации. Както виждате, колата е оборудвана с roll cage и всички мерки, които са свързани с безопасността на пилотите. Имаме съответно аварийно изключване на захранването, на масата, пожарогасителна система, която е и в отсега на пилотите. Пред мене е и волана, с който аз управлявам самия автомобил. Мога да ви разкажа малко повече за функциите. Има няколко деш пейджове, през които така се снабдявам с нужната информация от типа на температури на масла, на вода, GPS сигнал и така нататък. Общо взето всички други неща, които ги има в средните коли, като обороти, на коя предавка си, с каква скорост се движиш. Като допълнителни функции, както споделих, колата е с Racing ABS, той си има настройка. Съответно сухите настройки са от 1 до 7. Колкото повече се качваме нагоре, толкова повече започва да работи ABS-а. И от 8 до 11 са настройките за мокра писта. Имаме бутон да изключим Traction Control, да изключим ESP-то. Имаме отново Safety Features, много готина такава нет мрежа, която е изключително важна от едната и от другата страна. Тя служи за предпазване на наранявания в случай, че колата мине през таван и някои от ръцете на пилотите излезат през прозорците. Спирачната система на автомобила е с 380 мм дискове отпред и отзад, като отпред спирачките са 6 бутални апаратите, отзад са 4 бутални. Съответно масата на автомобила в момента, тъй като това е Club Sport версия, не е Manta Racing версията, AMR версията, с която участваме в GT4 европейските серии, например. Масата на автомобила е 1300 кг, докато с Manta Racing пакета теглото се сваля до 1200 кг, които са така една оптимизация от 100 кг, които наистина се усещат на пистата. Друго, което още не съм ви показал по кокпита, разбира се, като всяка една състезателна кола, имаме Brake Bias, може да си регулираме спирачното усилие. Като директно сравнение с 4-6-та, която карахме предния епизод, тази кола е с коренно различно разпределение на масите от двигателя, както споделихме отзад, задно средно разположен двигател, който ни дава изключително добра тракция на излизане от завоите, тъй като сцепната маса на задните гуми е много по-голяма, отколкото при BMW-то. От друга страна, колата е доста по-нервна на бързи завои, има доста повече ротация. И, например, с 46-цата доста по-плавно преминаваме през леската. Тя е малко и по-висока, съответно по бордюрите не се разклаща толкова и не се дисбалансира. И това, което може да направим в момента, е да изкараме колата на писта за една бърза обиколка и да видим какъв ще бъде резултатът.
И така, приключихме с нашата бърза обиколка. Време е да погледнем цифрите. Това, което успяхме да постигнем, беше 1 минута, 1 секунда и 5 десети. Общо взето постигнахме таргета, който си бяхме заложили, тъй като, както споделих, сме с стари гуми, които са над 130 км пробег вече и няма как да изискваме повече от автомобила. Пред мен са и данните с всички скорости по завоите, G-ускорения, видеята с траекториите и може да направим едно директно сравнение спрямо от другите автомобили, които сме изпробвали вече на писта Калояново, в случая Lotus Exige Cup R и BMW E46, което така неотдавна ви представихме пред камерата. Разликите, които може да видим спрямо Lotus-а е, че така в първия сектор се движим максимално константно. Разликата между нас е не повече от една десета, което означава, че двете коли са много сходни по поведение. Това, което не трябва да забравяме, е, че тази кола тежи 150 кг повече от Lotus-а. Това, което мога да видим с Lotus-а, много по-добър изход, който се наслагва. В края на правата, нали, каймана вече го достига, защото там скоростта се изравнява, но самия изход е много по-добър, което като време ни коства на правата спрямо Lotus-а до излизането преди завоя, разликата ни е една десета. Това, което говорихме. В края на правата, само от изход, тъй като правата е доста дълга, сме загубили реално 3 десети. И това е само на правата. По време на самото спиране колите са идентични. Малко по-различна крива има, тъй като едната кола е малко по-тежка от другата. ABS е малко по-различен. От друга страна, скоростта ни в S-ката е изключително висока. Трите леви завоя преди излизането на правата също така много добро представяне за използвани гуми сме точно със същата скорост, която е с Lotus-а. Другата разлика, секвенцията спрямо двойния сенител. Секвенцията, разбира се, много по-бързо от кутията с двойния сенител. Съответно, тук пак мога да видим едно стъпало, което е много по-плавно, разбира се, но пак мога да се види първо колите как до тук вървят едно към едно и от тук вече нататък каймана започва да изостава след самата смяна. Нека да погледнем как стои и ситуацията с BMW-то. Това, което виждаме като разлика е, че наистина на BMW-то му трябва скорост на кутията, тъй като вече отчетливо се вижда колко много губим при всяка една смяна с E46-тицата. Но като цяло графиките са изключително близки една до друга, т.е. трите коли се представят много на ниво. Разбира се, не мога да правим прецизно директно сравнение, тъй като температурата днес е много висока на писта, самата писта е доста по-бавна. Използваме различни гуми, в случая в момента отпред сме на пирелите, отзад сме на мишелини, тъй като това ни е останало. Така че не можем да направим директно 100% сравнение, но това, което мога да кажем е, че каймана със сигурност има предимство в... На обратните имах малко проблеми с завиването, колата много недозавиваше, но това смятам, че идва по-скоро от това, че отпред сме с пирелите, а отзад сме с мишелини, които имат много по-добро механично сцепление. Баланса на колата предразполага страхотно излизане от завоите. Както казах, нямам никакъв проблем с тракцията, даже е прекалено добра. В един момент имам чувство, че колата така леко загубва мощност, няма възможност да се развърти. Кутията е много дълга, даже не мога да подложа пета предавка. Реално използвам втора, трета и четвърта, като между обратните едва подлагам трета предавка, което така със сигурност коста доста време на тази кола на Калояново, защото на СРС предавките идват перфектно, използваме всички предавки до пета и колата е много повече в оборот. Това, което очакваме от тази кола с нови гуми, без олекотяването и MR пакета, лично за мен тази кола може да влезе в ниските нули, т.е. може да е 1.0.3.4.5, вече зависи много от атмосферните условия. Ако това, което правим ви харесва, искате да видите от нас още други такива подобни видеа, в които сравняваме много други интересни автомобили, не само състезателни, но и серийни, може да се свържете с нас на нашите профили в социалните мрежи. Не забравяйте да хитнете бутона Like, Share, Subscribe, споделяйте с приятели, абонирайте се за нашите канали и ние ще се постараем да ви предоставим така най-якия материал, най-яките сравнения и най-яките бегачки. Аз бях Павел Левтеров. Това се излъчи с любезното съдействие на Шон Дисгарач и Overdrive Racing Team. Благодаря ви!